Ето 18 невероятни факта за песенния конкурс Евровизия. Евровизия започва през 1956 година и е най-дългогодишното международно музикално състезание в света. Първият конкурс в историята е проведен в красивия град Лугано, Швейцария. Знаехте ли, че в самото начало в конкурса участват само 7 държави? Ирландия държи рекорда за най-много победи в историята на Евровизия с 7 триумфа. Легендарната група ABBA стана световно известна след победата си с песента Waterloo през 1974 година. Самата Селин Дион печели Евровизия за Швейцария през 1988 година, поставяйки началото на бляскава кариера. Австралия също се състезава в Евровизия, въпреки че географски не се намира в Европа. Всяка година конкурсът се гледа от над 150 милиона зрители по целия свят. Крайните резултати съчетават точките от професионални журита и вота на публиката. Групата Лорди влезе в историята като първата хард-рок банда, спечелила Евровизия. Изграждането на някои от сцените на конкурса струва милиони евро всяка година. Много държави избират да пеят на английски, за да достигнат до по-широка аудитория. Изпълненията често включват огън, огромни декори, холограми и масивни LED екрани. По традиция, държавата победител става домакин на следващото издание на конкурса. Швеция е една от най-успешните държави в модерната история на Евровизия. България постигна исторически успех с Кристиян Костов, който спечели второ място през 2017 година. Песните от конкурса остават световни хитове дори десетилетия след финала. През 2026 година България най-накрая спечели конкурса с Дара и нейния хит Бангаранга. Бонус факт: след тази победа България стана официален домакин на Евровизия 2027. До нови срещи!